Ремонтът на столичния булевард продължи близо 2 месеца и половина. В момента по северното платно се извършват довършителни дейности по тротуарите и бордюрите. До седмица се очаква да приключи и ремонтът на булевард Асен Йорданов. Рехабилитацията и на двата участъка струва около 3 милиона лева. Тук следва да отбележим, че и под Асен Йорданов се изгражда ново водопровод и топлопровод, които са изцяло за София Тех Парк. Т.е. осигуряваме инженерната инфраструктура за София Тех Парк и едва тогава асфалтираме и обновяваме и пътните платна. А тук на булевард Шипченски проход се обновиха изцяло пътни платна, изгради се нова канализация. Евгений Курсев допълни, че удължаването на ремонта на булевард Прага се е наложило заради полагането на асфалт вместо паваш. Пратихме възражение до Министерство на културата, в което много подробно и ясно описваме защо смятаме, че асфалтирането е по-подходящо за булевард Прага. Там изложихме нашите мотиви, които засягат основно обществения транспорт, къде като петата тролейбусни линии минават през булевард Прага. Знаете, че и линейки минават много за част от най-важните болници. Съответно, той свързва и с цяло асфалтирани улици и от едната страна и от другата страна. Така че, действително, смятаме, че асфалтирането е по-подходящо. Изпратили сме това наше възражение до Министерство на културата, откъдето продължаваме да чакаме отговор. А иначе ремонтите в София продължават. От днес до 12 септември е въведена временна организация на движението на улица Гладстон. Това се налага във връзка с рехабилитацията на топлопровод. За същия период се закриват и местата за почасово платено паркиране. От 20 август стартира и ремонтът на булевард Тодор Каблешков. Крусев е категоричен, че всички ремонти в столицата ще приключат до края на септември.